Тя живее на скорост между остров Занзибар и град Елин Пелин, където има компания за пречиствателни станции за отпадни води. Прекарва в Занзибар студените месеци, когато работата й в България спира. Детската й мечта е да има къща под палмите. Реализира я на танзанийския остров, като сама изгражда вила Аделина. В райското кътче посреща туристи от ноември до март. Пред Боряна Тимова от BG Voice, Аделина Александрова споделя, че за нея успехът да разполага напълно с времето си и да може да прави каквото си поиска. Щурата авантюристка и купунджийка е обиколила 80 страни в света, по работа и за удоволствие. Наскоро се е завърнала от сафари в Серенгети. Аделина е винаги усмихната, лъчезарна, позитивна и трудностите преодолява в движение. Всъщност аз съм далеч от мисълта, че съм постигнала всичко сама и рядко съм сама в живота. Явно, че съдбата ме среща с правилните хора в правилното време, които ми помагат да осъществя до една голяма степен мечтите си. Усмивката в Занзибар, научих нещо много хубаво за усмивката. Тук има една история, която разказват, че когато Господ направил света, той създал хората бедни и богати и направил съответно неща, които да не могат да се купят с пари, за да може и бедните да имат някаква радост. Едно от тези неща е била усмивката. И тук научих, че тя е много важна. С годините мисля, че се научаваме да се усмихваме на всичко, и на лошото, и на хубавото, защото разбираме, че няма нищо толкова важно на този свят, което да не може да бъде преодоляно, или толкова страшно, или толкова неразрешимо. И всъщност, както малките деца се научават да ходят, така ние се научаваме с времето да се усмихваме. И така. Иначе, да, старая се да се ограждам винаги с позитивни хора, гледам около мен да няма намръщени. Понякога аз съм доста намръщена, особено когато работя или когато започвам нещо ново, но хората около мен някакси се научават да ме търпят и знаят, че мръщениците ми са временни. После минават и се забравят, поне аз. И така. Всъщност, когато се усмихваш, всичко изглежда по-лесно. И е по-лесно. Аделина е завършила международен туризъм, но избира да прави света по-добро място за живеене, като пречиства водата. Пречиствателните станции бяха едно друго приключение в живота ми, което пак започна случайно. Всъщност мисля, че започна, за да мога да осъществя детската си мечта да пътувам много. Защото правейки пречиствателни станции из целия свят, ми даде възможност да видя много неща, много страни и е съвсем различно, когато пътуваш по работа, когато работиш с местните хора и когато пътуваш като турист, научаваш много повече неща, когато живееш с тях. И мога да кажа, че страните, в които съм била, те са наистина много. Са ми дали много голям опит и всъщност една от детските ми мечти беше това да пътувам. Странно стана, че се случи първо чрез пречиствателните станции. В България работим от 2009 реално и това, което ми даде най-много като удовлетворение беше пречиствателните станции в България, които започнах да правя сама. В смисъл от проектиране до монтаж и пуск, защото преди това работех към различни италиански и испански фирми. Дава ми възможност работата ми да имам доста свободно време, защото в България през зимата ми се строи. И това пък доведе до възможността да осъществя другата си детска мечта, да имам къща под палмите. На Занзибар тя се наслаждава на топлото време, спокойствието, плажовете и вкусната храна. Занзибар ми се случи и той така неочаквано.
много неочаквано за мен, но всъщност може би беше пак част от житейския ми път и част от мечтите ми, които в крайна сметка се сбъдват, защото винаги съм си мечтала за къща под палмите и ето, че Занзибар ми даде възможност за къща под палмите. Какво ми харесва в Занзибар, освен вкусната риба, топлото време, страхотните плодове, океана, плажовете. Харесва ми, че Занзибар учи на много неща. Да, не е лесно, много е различно. Някак си, като че ли може би и аз уча Занзибар на нещо и той ме учи на други неща. Аз се уча на живот поле-поле и бавно. Изкараме някакси от забързаното ми ежедневие. Аз съм човек, който непрекъснато правеше нещо, непрекъснато измисляше нови неща. Тук като че ли се научих да спирам и да поглеждам какво има около мен. Научих се да си позволявам да лежа на хамака. Научих се да си позволявам да се разхождам по плажа. Научих се да имам време за мен. Мисля, че аз уча на доста неща Занзибар, или поне се опитвам. Докато те ме учат на поле-поле, аз ги уча на харака-харака. Да могат да правят нещата малко по-бързо, с малко повече отговорност, което не винаги се оказва лесна задача. Но в тази битка между мен и Занзибар, всъщност може би се роди нещо хубаво, защото къщата ми се превърна наистина в прекрасен дом. И ми дава много радост и много радост на гостите, които идват тук, защото виждам, че наистина им харесва и че наистина, когато прекрачат прага и очите им се отварят широко и казват вау! И като си тръгват, казват пак ще се върнем. Наистина се чувствахме като дома си, което е много хубаво.